Hello, baby. Hey, what's poppin'? Hey. Hello. Hello. Hi. Konnichiwa. Hello. Hello. Hi. Why so shy? Wanna pass by? Hello. Hello. Hi. Konnichiwa. Hello. Hello. Hi. Why so shy? Wanna pass by? I'm a gang pass by with a drop top. I'm a gang gang, make it hop hop. Step out the car with the flip flops. The bass, make her body flop. I came in the game, bitch, damn. Trip drop, splash, no mail. Game wild, I roll down. Gullin' for every girl, bitch, bouncing, hello. I ain't the one, but I ain't fucking yo. I got the drip, baby, named Nigo. I'm in the game, where you winning the pillow. I know about the curse, Lord, get you the combo. I make the kitty go purr. Drop the bomb, you heard. I've been styling since birth. Michael, Michael, bat, красавица. God damn. Мали! Леле, леле! Пахи! Пахи! Здрасти! A few moments later. That's the sound of the police! That's the sound of the beast! Ето е! Ако си от Пловдив и знаете квартал Кючук Париж, полицаите не изпускат възможност да проверят или да се заедат все това. Но вашето момче е изрядно. Ау! Hello, hi, konnichiwa. Hello, hi, why so shy when I pass by? Hello, hi, konnichiwa. Hello, hi, why so shy when I pass by? Hello, hi, konnichiwa. Hello, hello, hi, why so shy when I pass by? Hello, hello, hi, konnichiwa. Hello, hello, hi, why so shy when I pass by? Stacking up flows, my step heavy like a bow. Switch my hoes like I switch my clothes. I don't say sorry, I smile and pose. Fuck that bitch and fuck her bros. This that energy, break your nose. Какво става, приятели? Това видео го правя специално за хората, които постоянно ме питат кога ще има ново видео, кога ще има ново видео, защото напоследък стана често. И всъщност си дови апдейт на какво се случва в момента и защо не се качва. В момента се работи по много неща наведнъж. Например, в момента е сезона на ремонтите и всичко се стяга. В момента всеки се работи по мотора и го стяга за новия сезон, защото зимата правиш, лятото караш, това е. В момента се работи върху два от моторите, които са двете пети, за които скоро ще излезе видео и за двете. Също така много скоро, сигурно докато гледате това видео, моят мотор също вече ще е под ножа, за което ще ви кажа малко по-нататък в видеото. Също така намери се място, което ще ви го покажа, за което ще се работи върху него. Там ще стават всичките магии и всичките ремонти, които ще се осъществяват в бъдеще. Е, тук ще става цялата магия. Тук ще се сглабя, тук ще се разглабя. Тук ще става абсолютно всичко. В момента мястото е празно, защото го освободиха. Трябва да се освежи, трябва да се изчисти и ще почнем да се нанасяме. Трябва да принеса всичките работи, които имам. Трябва да се оборудва, инструменти, за да може да се работи както трябва. И нямам търпение да вкарам тук мотора и да почнем да работя по него. Да, това е едно от нещата, по което работих в последното време. Малко по малко, стъпка по стъпка, всичко ще се нареди на мястото. Приятели, имам една новина за вас. Това е последното каране с мотора в този вид. Мотора ще бъде разглобен, двигателя ще бъде ревизиран, външния вид ще бъде ревизиран, всичко, от което има нужда мотора, ще бъде направено. Ще му се даде любов, време и нужното внимание, което заслужава мотора, за да бъде подготвен за новия сезон. Така че ако не сте се абонирали за канала, ударете да едно сабскрайбче за мен. И ако искате да видите историята на мотора и какво ще се случи с него, очаквайте скоро апдейти.
още нещо, по което се работи. Наскоро се направи първата бройка от худито, за което се говори от много, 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 много време. Ако не сте забелязали, както и сега може да видите тук в момента, това лого, където го виждате почти навсякъде. Нямам търпение да разпукам просто тия дрехи от носене. Ще ги носа постоянно, няма да ги свалям. Да ви покажа продукта, искам да ви кажа, че това лого може да се забелязали тук, тук, дори и тук. И откакто е направено, не е напускало wallpaper-а ми на телефона също така. Вижте какво става тук. Направо гори с това горнище, бе. Супер секси худи, направо. Откакто е направено, не съм спрял да го носа, разбирате ли? Нещо, което като си има така идея в главата и най-накрая реализираш, видиш просто продукта. Това е много яко нещо. Супер удобно е, супер газарско е. Ако ме разбирате просто. И най-важното е гърба, репрезент. Винаги репрезент марката The Yacht Baby. Така, започваме с най-важното. Гърба е най-важното. Това худи, това е кой си ти, за кого караш. Малко супер секси лого отпред. И разбира се, The Yacht Basic лого етикет, за да може да е завършен продукта. И бам! Най-секси худито, което може да намерите. По принцип, горнищата бяха направени с идеята, за да се кара с тях. Докато сте на мотора си, да ви е удобно, да ви е добре. Но в последствие, както е направено, аз моето го носа постоянно, навсякъде. Както и за лайф става, според мен изглежда супер газарско да се бръмчите и така наляво надясно с него, по кафенца в кой да е. И в същото време, докато карате, да сте супер яки мотористи. Дали бе? Уоу! Всички на това спокоите! Спокойни ли сте? Добре. Като за този дроп реших да направя един giveaway. Някой от вас ще спечели едно и такова худи, защото... Що не? Ще се радвам да видя някой от вас да носи такова нещо, защото е най-якото худи, което можеш да намерите с най-якия дизайн. Искам да ме последвате в Instagram, ако не сте последвали, и в Instagram да ми напишете. Това е да се води модел OG худи. Искам да ми напишете OG с главни букви и вашия никнейм в Instagram и ще изтегла в скоро време един победител, който ще спечели едно е такова супер газарско худи. А ако някой друг случайно от вас иска да носи също такова худи, може да ми пишете. Те я знам, ще измислим нещо, споко. И така, малко по малко нещата се случват. Както знаете, нали, хубавите неща стават бавно. Така че затова в момента видеята са оставени за малко на заден план. Но това е за малко, само за да може да се свърши абсолютно всичко, което ви обясних и се прави в момента. И всичко това отива обратно в YouTube, така че няма от какво се притеснявате, скоро ще почнат да се изкарват видеята като топъл хляб. Бам видео, бам видео, бам видео. И така, приятели, искам да благодаря на всеки един от вас, който изгледа това видео до края. Благодаря ви, че изслушахте моите глупости и какво имам да ви кажа. Да ви споделя като цяло това е ситуацията, която се случва в момента. Малко по малко нещата се случват и очаквайте много скоро да ви то красавец разглобен. Както ви казах, вероятно докато гледате това видео, процесът вече е почнал. Нямам търпение да ви покажа резултатите, които ще се случат с него. И така, харесайте видеото, ако сте изкефили, абонирайте се за каналчета за мен. И ще се видим следващия път. Hello, hello, hi, can you chihuahua, hello, hello, hi,